Часът е 7. Да губим време не струва. Но гледам, отсъствуват двама. И знаете, мене ми идва да псувам, защото нехайството значи измама. Предателство значи към нашата ера. Макар и шаблонно, аз смело ще кажа, че трябва да влеем умът и кръвта си. Живота си даже в нашата идея. Аз почвам доклада. Ако случайно в него мъничко мисъл не стига, търсете виновника моята младост. Сърцето ми с кръв непокорна натига. Какво ще докладвам? Какво ще осъпвам? Да почна с войната в Китай ли? Излишно. Да, аз съм просмукан от мъка и чукам на вашата съвест за нещо по-висше, което е вплетено в нашия спомен. Което гневно в гърдите напира, умирам и пак се заражда в сърцето. И носи прекрасното име – Родина. Ако с главите си щупим стените, отпрени с мрака на днешното време. Ако умреме на поста си верни, на гладния повик на нашата ера. Това е прекрасно. Но чакайте, нека поставим наясно въпроса. Далеко, не мерим ли твърде далеко, другари? Аз мисля, че първата капка, която от своята кръв за света ще пролея, ще бъде за моите поробени брати. Ще бъде за нея. И ти се опитай да спориш с мен. Тази секунда за миг ще те смажа. Аз чувствам горещите думи на Ленин. Прав е другаря папца, ще кажа. И тъй към доклада. Докладвам направо. Аз страдам. Но някой ще каже тогава. Забравяш, въпросът е толкова личен. Ти можеш да страдаш тъй както обичаш, но твоята мъка ще трогне малцина. Грешите! Аз страдам за своята мъка. Аз страдам за вас и за себе си страдам. Защото живота ни бие сурово в лицата, а ние премигаме, братя. Защото перото си топиме ние далече през 9 морета. И нашите куплети едва ли достигат до робската мъка, която сърцето народно е свила в възел от земи. Работи работник, хлебарница опит. Очите червени, мишците потни, стата душно, сърцето студено. Сърцето мраза и робот. Работи работник, хлебарница охрит, а вътре са душно и сили. Но всеки си има малко в живота и радост, и нещо красиво. Някаква фирма увиснала горе, фирма зацапана сини. Но за работника тя е простора на Охрид. Тя е родина. Числа. А числата, това е съдбата на някакъв беден чиновник. В ръцете размерно с метал от трака, като кордисан часовник. Това са 16 години протекли без радост. Ала и без мъка. Без мъка и радост живота човешки е нещо по-лошо от пътвата. Но ето веднъж някой песен полека подкарал, ей тъй от досада. Някаква песен си пел човека, как мътен и кървав бил варта. Сметалото спряло, сметалото млъкнало, станало синьо в стаята, сякаш от здрача. И ето, пръв път след 16 години човекът с числата заплаква. В морето, където полето допира тръстика, блата и комари. Там при вечер чайките с крясъци викат и дебне малария. В блатата отровните пари смукват, убиват и смукват живота и хората зли и скапукани устни псуват на майка теглото. Те сеят, но кръстове никнат. Децата се раждат с жълти зеници. Ех, майколе моя, строят тръбата ще свика все отбор войници. А старите още сънуват, житата край струма, край варта места. А някой в леглото ръмжи и с ръката си чергата грубо намества. И пролет, когато приижда тятата, от скръпаилията визъм, плодът в отробите тъй се премятат, че пукат на майките ризите. А
ние се тътриме тук излишни за своите брати. Жесток. И с кръв по челата живота ни пише, изгубили своята посока. Да, пише. И пише неверно и честно, но у нас не смазва живота. Колко от нас са написали песни за този незнаен работник, който се впросва в леглото без смисъл, но в съня си кошмарен мисли за опит. За лодката мисли, която в детинство е карал. Колко от нас са написали песни? Питам ви, кой е написал? Зато и живота с нас е навие, нечувствано свои, ни близки, дълбоко в сърцето си мъката крие и гледа ни някак изнизу. Послушайте, верно е, нас ни отплесна епохата, хлеба, живота. Помислихме ние родината тесна за нашите песни, защото очите ни гледаха нейде звездите и чакахме само сигнала, когато зората си сгръмща от прищи над ните водите преляди. Очите ни гледаха нейде звездите. Пред нас те не виждаха нищо, но в прилеп са скрити в мъха на стените легенди, които ни чакат. Откри се с ръката кората на мрака. Пиши и не бой се нататък. Вятърът пее в пирина, пее в скалите, пее в усои, в обини, колко са паднали в боя за своя покрив и своята родина. Вятърът пее в зелените листи. Слушай и само записвай. Записвай го просто, тъй както просто и честно го пее народа. Заплакала е гората, все заради джебо и вода.